Здравейте, приятели! Искам да направя едно бързо видео, за да ви покажа моята доставка на Organic Turmeric от Япония. Аз съм представител на компания Enagic, която произвежда машините за вода Канген, но тя произвежда и други улици, като поставки за душ и като хранителни добавки. Хранителната добавка, за която искам да ви разкажа, е ето тази. Turmeric Kangen Ukon Sigma. Това е най-новото за 2019 година. Тези опаковки не могат да се поръчат индивидуално. Затова ги поръчвам на партиди от 30 бройки. И те идват ето така. Значи малките, средните кашончета са в големина с този размер и всяко едно средно кашонче съдържа 10 кутии. Аз вече съм раздала някои кутии на приятели, които го поръчват чрез мен. Но този Turmeric наистина работи. Аз имам болки в кръста, болки в коляното. И ето това премахва възпалението. Този Turmeric има anti-inflammatory и antioxidant ефект. Произвежда се органично, мие се с канген вода и може би за това силата на този Turmeric е много по-голяма. Само да ви покажа, пратката е прясна-прясна. Срока на годност е 2022 година, значи има 3 години, за да се използва. Ето ви съдържанието, съдържа прах и олио от Turmeric. И дозата, която се препоръчва, е между 3 капсули на ден, ако само се прави поддръжка. Но ако сте болни от рак или от други заболявания, като артрит, гуша и други имунни заболявания, препоръчват между 6 и 9 капсули на ден. За мене това пакетче ми стига за един месец. И само ще ви отворя набързо, за да ви покажа как са... О, не, трябва да го разрежа. Момент, ще ви покажа капсулите отвътре. Но ето ги оригиналните пратки. Някои хора се излъгват и купуват по eBay или по Amazon. Но ако купуваш часовник Rolex, не отиваш в Бриксън да го купиш. Ако купуваш качествена хранителна добавка, не се лъжете, защото това, което ще купите по eBay, е с много изтекла срок за годност или много бързо изтичаща срок за годност. Ето виждате, тази кутийка има срок на годност още 3 години. От мен това е за днес. Надявам се да съм ви била полезна. Ще ви разкажа още за тази добавка в следващото видео. Успешен ден!